Англия ще пиеш без да имаш махмурлук. Звучи ви невероятно, но ето, че вече е факт. Базирана в Лондон компания е успяла да създаде ново поколение напитки, които имат отпускащ ефект като алкохола, но не притежават страничните му ефекти, като замайване, пристрастяване и дори махмурлук. Продават ли се вече те и могат ли да се избегне така проверка с дрегер на пътя? Сега ще научим от кореспондента ни там, Павлина Трифонова. Здравей! Здравейте! Едната от напитките е направена от различни растения и вече може да се поръча онлайн. Нарича се Сентия и цената е около 30 паунда за половин литър, което е малко по-скъпо от бутилка уиски. Втората все още се разработва и плановете са да бъде безвкусна хранителна добавка, която се прибавя към алкохолни и безалкохолни напитки. Тя съдържа вещество, което подобно на алкохола успешно се свързва с габа рецепторите в мозъка и кара човек да се отпусне, но без да предизвиква нежелани ефекти като липса на координация или махмурлук. Нейното име е Алкарел и се очаква да бъде пусната на пазара през 2026 година. Българите са седми в света по консумация на алкохол, но на други места се оказва, че хората започват да пият по-малко. Затова и производителите на алкохол мислят варианти. На пазара вече има безалкохолна бира, безалкохолен джин и даже безалкохолно уиски. А сега се разработват напитки, които не само имат вкус на алкохол, но и въздействат на мозъка като него, но не водят до пристрастяване и след употребата им не боли глава. Получаваме доста отзиви, но все още никой не ни е писал, че е опитал Сентия и това го е накарало да започне пак да пие алкохол. Не мога да ви кажа, че тази напитка ще ви накара да пиете по-малко, но това, което мога да споделя е, че Сентия е нарочно създадена така, че да избягва невротрансмитерите в мозъка, за които знаем, че създават зависимост и пристрастяване. Преди да се захване да прави здравословни заместители на алкохола, доктор Дейвид Нът дълго време е лекувал зависими от него хора. Бил е и национален консултант на британското здравеопазване. Казва, че чувството при консумация на заместителите на алкохол е като след чаша вино. Препоръчваме да се спазва предписанието на здравните власти и да не се пие повече от 100 мл на ден от тази напитка. Ако употребявате по толкова, никога няма да се напиете. Дори да изпиете цяла бутилка, никога няма да бъдете толкова пиян, колкото от употребата на алкохол. Сентия не може да ви напие така, тъй като не засяга мозъчните системи. Но не препоръчваме да изпивате цяла бутилка. Ако пиете много Сентия, просто ефектът от употребата и продължава по-дълго, но той не става по-интензивен. Има определен таван, който не може да бъде надскочен. Един от големите въпроси е как тези напитки въздействат на шофьорите, тъй като за момента полицията не разполага с технически средства да регистрира употребата им. Това не е начин за избягване на проверка с дрегер. Това е начин да се забавлявате, да общувате без вредните ефекти на алкохола. Ако се чувствате отпуснати, а така става когато пиете Сентия, ви съветваме да не шофирате, тъй като това би било безотговорно. Едно от добрите неща за Сентия е, че ефектът от нея действа доста по-кратко, отколкото ако употребявате алкохол. Изчистването на единица от него отнема поне час. Сентия ще има много по-малък ефект върху вашите функции, отколкото единица алкохол. А може и изобщо да не повлияе на поведението ви, макар да не мога категорично да твърдя това. За съводи